изтеглих си нова игра от днес и съм на 10-то и си помислих, ще бъде добра идея да направя видео. Ето, на 10-то. Ето, тук тая игра е с хамстер. Ето хора. Много е трудно това ниво. Това е реклама, чакайте. Ето хора, и сега свършва рекламата. Ето го хамстера. Той е толкова лево. Ето. Ето го. Тук е много гадно. Това ще дърпа някакви неща и после може да ги намери и винаги ще връщам от начало. Ето, сега ще получа новите храни. Който иска да може да си изтегли. После да поканя, когато ще върши това. Ето го. Аз много го искам, но не искам да гледам реклама. Това пак е. Ето свърши. Сега това става 11. Върсъл. Офлерес. Тръгвай бе. С газ. Давай. Леле, хамстерче. Ето той си е донесъл топчица да си играе. Ама и не може. Да, той не си я взе. Добре, ще си я... Чакайте хора.